Нашето посещение започва тук, в тази галерия, където можете да се насладите на нежността и невинността на младостта. Уви, нещата не винаги са такива, каквито изглеждат. Стените на тази стая, например, не се ли удължават случайно и, както можете да забележите, няма нито врата, нито прозорец. Какъв тревожен проблем за решаване! Как да излезем? Боя се, че ще бъдете принудени да ме последвате.